Скъпи и мили зрители, скъпи и мили свободно мислещи граждани и селяни, скъпи и мили другари и другарки, които вярват в либералните ценности, в социалната демокрация, в социалният идеал и в социалните морали. Попитайте се, с какво са ни помогнали тези в Брюксел и в Съюзът? При положение, че има закони, които са приети, които гласят, че поне 10% от почвата и земята, обработваема за земеделие, отива на други, би трябвало да даваме на други европейски фирми. Има други закони, които казват, че нямаме правото да пазим земята си само за нашият народ, че едва ли не нямаме правото да пазим земеделската си земя за нашите хора и народ, и едва ли не нямаме право да пазим земята си за нашите народници, земеделци от чуждестранните, които искат да откупат извън нашият народ. Скъпи братя и сестри, независимо какви са вашите възгледи, попитайте се, защо продължава прияването на черноморни с масови хотели, които са нужни. Те отиват фондовете от тези хотели. Кой печели от големи курорти, като Слънчев бряг, като Власт, като Несебър? Кой печели от златни пясъци? Питайте си, сънародници, какво са ни тези масови хотели и защо нямат управляващите органи за европейско развитие, за природа, за животните, чистота на Черноморието? Защо позволяват граждани за европейско развитие и коалиционни партньори да продължава със строителството на още хотели? И какъв морал, какви ценности имат граждани за европейско развитие и тези коалират в тяхната коалиция да продължават? Най-големият въпрос трябва да си зададете е защо Брюксел и Европейската прокуратура е позволила да продължава застрояването на Черното море у нас и на водата. Ясен е отговора, защото не ги интересува и не им пука нито управляващите у нас, нито тези в Брюксел и в Евросъюза. Единственото, което може да ни спаси, е масово пробуждане и мирни стачки. Народе, длъжни сте да ходите на длъжни да защитавате мир и да защитавате Черното море. Дали в социалните медии и физически. Не позволявайте повече тези, които живеете около Черното море, позволявайте да ви застрояват градовете и селата още повече. Направете мирни действия и стачки, направете митинги, направете така, че да ви послушат и кметиците